Много от пристъпващите към Светото кръщение в днешно време подхождат неправилно, като считат, че когато само имат нужда, да речем, предстои им сключване на църковен брак или пък по някакво друго увлечение, било, че така е прието, или пък, че и другите около нас така постъпват, пристъпват към Светото кръщение, без да са достатъчно подготвени. А трябва да знаем, че то не е само акта на Светото кръщение, а то е, човек трябва с вяра, действително със съзнание, какво приема. Защото това е първото таинство, което се дава. Тоест, този, който не е бил християнин, той става християнин и като такъв трябва да действително да отговаря на призванието, което получава. В окръстените се получава нещо подобно, каквото да речем при оглашените. В стремежа си да изпълняват всички църковни разпоредби, те биха могли, не при всички, но при някои, да изпаднат в щеславие или пък в пренебрежение към останалите християни, тъй като биха могли да считат, че ще могат да изпълнят всичко, което предписва църквата, т.е. съобразно постите, съобразно редовното посещение на богослужение, и могат да се окажат в един момент, че едва ли не те превъзхождат останалите вярващи. Така че трябва, както и оглашените, така и новокръстените да бъдат под ръководството на своя духовен отец, на свещеника в дадената енория, за да не изпаднат и в щеславие или в прелест.